Фокуси обичаш ли да правиш? Да. Чудесно. Значи тази кутия с фокусите ще намериш някакви забавни неща. Надявам се. Добре. Добре. Има ли нещо, което искаш да разкажеш, сега да го запишем? Да. Какво? Разказвай. За осиновяване. Какво за осиновяване? Ако искаш, можеш и да питаш, ще ти обясним каквото те интересува. Кажи. Искам да съм осиновен. Искаш да бъдеш осиновен. Да. А знаеш ли какво е да бъдеш осиновен? Какво? Ти знаеш ли? Да. Какво е? Да има нова майка. Да имаш майка и татко, които да те гледат в тяхното семейство вкъщи. Има си двама близнаци, името се казва Кирогосо. Така. Те бяха осиновени. Къде бяха осиновени, знаеш ли? В щата Индиана. В щата Индиана, в Америка. Да. Това много е далеч, нали знаеш? Да, 20 000 километра. От тука? Да. Браво, запомнил си го. И ти искаш да бъдеш осиновен ли, ми казваш много? Добре, аз мога да ти кажа, че ще направим всичко възможно. Тези клипчета и снимки, които правиме, да ги покажем на семейства, които евентуално биха проявили желание да осиновят детенце. Добре. Чудесно. А учиш ли някакви езици? Нали знаеш, че ако те осиновят в друга държава, трябва да учиш език, на който да говориш с тях? Мога да говоря немски, английски. Страхотен си, кажи ми нещо. На английски. Ако те попитам нещо на английски, ако разбереш, ще ми отговориш ли? Да. What is your name? Yes. Yes, okay, what's your name? No. Отговор е my name is и си казваш името. Опитай се да го повториш. What's your name? What is your name? What is your Name. name? My name is... My name is Светомир. Браво! Страхотен си. Видя ли колко е лесно? Не е трудно изобщо. Да. Добре. Значи, тогава спокойно може да кажем, че ти ще научиш някакъв език и ще можеш да си говориш, ако то е английски съответно. Добре. Ти в училище нали английски учиш? Аз най-много харесвам държава Париж, Франция. Браво! Значи... Там е романтично. Романтично е, така е. Там има Айфела такова. Браво! Ти филм ли си гледал или по книжките си го гледал това? По книжките. Си гледал за Париж? Да. Страхотно. Когато бях малък, бях в детската градина и видях Париж и Айфела такова. И си обеща някой ден да отидеш там ли? Да. Значи пожелавам ти да посетиш не само Париж, ами и всички държави, които видиш по книжките. Браво. Най-много искам да видя Ню Йорк, статуята на свободата. Браво, това е много добре. Нали знаеш кой е най-добрият начин това нещо да се случи? Да ходиш на училище, да учиш, след което като станеш голям и имаш добро образование, ще получиш добра работа и можеш да обиколиш света. Да. Пожелавам ти го. С Тевчо ще обикаля. С Тевчо ще обикаляте заедно. Да. Браво. Пожелавам ви го тогава и на теб и на Стевчо. Добре да приключваме, ако нямаш друго да кажеш. Добре. Окей, може да махнеш за чао.